Общинският съвет в Казанлък е работил изключително натоварено за изминалите 6 месеца. Няма взето решение, заради което да се срамуваме, коментира председателят на Общинският съвет в Казанлък Васил Самарски. Пълният отчет за работата на Общинският съвет е публикуван в интернет страницата на местният парламент. За първи път публикуваме посещаемостта на общинските съветници, участието им в комисиите и в заседанията на Общинския съвет. Това е поискане на общински съветници, така както е в Народното събрание. Освен това, нещата, с които можем да си отчетем като много добре свършена работа, решихме един много поставено дълго проблем, поставен в залата на Общинския съвет и последствие проверено от мен и от председателя на Постоянната комисия по култура. Решихме заведнъж завинаги сагата с Фондация Чудомир относно нейната юридическа законност, проблеми и така нататък. И се зарадвахме тази година на едни чудомирови празници с легитимен управителен съвет, с една много добре организирана финансова картина около чудомирови празници. Мисля, че Чудомир това го заслужаваше. Другото важно нещо е, че успяхме да намерим диалога между Общинския съвет, кмета и общинска администрация в тези 6 месеца. Започнахме да се уважаваме повече, т.е. разбраха и общинска администрация и кмета, че вземе се се казва, че администрацията обслужва най-напред Общинския съвет, а след това кмета. И разговора, диалога с общинска администрация стана по-нормален. Престанаха да ни спестяват истини, да не кажа друга дума. Започнахме да говорим по-откровено помежду си и решенията започнаха да излизат наистина такива добри в полза на гражданите. Бюджет 2010 година е в сила, кметът оттегли своята жалба преди 2 седмици. Бюджет 2011 година не е обжалван, община Казанлък има законен бюджет за 2011 година. Диалога се подобрява все повече и повече, но кризата става все по-мащабна. Все още не можем да се преборим с проблема, че кмета не ни отговаря задълбочено и сериозно на въпроси на общинските съветници, а това са въпроси на гражданите. И се надяваме да преодолеем и този проблем. Общинския съвет в този период, ще го кажем пак, няма решение, от което да се срамува. На своето заседание общинските съветници на Казанлък взеха решение да изпратят помощ от 20 000 лева на бедстващият след земетресението японски народ. Парите ще бъдат приведени по специална сметка към Червеният кръст. Казанлък поддържа дългогодишни контакти с 3 японски града – Фукуяма, Хирошима и Монаката, като само Казанлък, София и Пловдив са градовете в България, които имат трайни приятелски връзки с градове в страната на изгряващото слънце.